Внимание! Жребеца Продакшн Оригинал! Самет наказателя од Градица удря по масата. Специјален, најгореш поздрав од Светослав Рашков за неговата кралица Десимира Рашкова. И за цялата фамилија Рашкови, номер едно сте. Kemeyenler izlesin, ay bizde sevgi bitmez, ay Svetoslav ve Desimira, bu aşk hiç eskimez, ay düşmanlar çatlasın, ay yerin dibine batsın, ay Soske mange manges, ay o vudut tefaves. Si bari, Svetoslav si još rudno, Dušman je horor je, Tumen san bud naša, Licemeri dolni, dето само зад гърба лаете, Рашкови са скала, още ли не го знаете? Интриги и лъжи, за тях сте вие майстори, но в тази фамилия само крале са фактори. Светослав е тук, Десимира е до него, вашата злоба е само за нашето его. От Градица до края на света, само Рашкови, самет наказателя ви приключи. Айде на девятката, опа! Директен и удряш точно в целта. Да ви е жив и здрав, поздрава!